И здравейте, хора! Аз съм Мон 4050, а така при мен е един досадник, Булсае, LP и така чето трябва да се нагласите. Мон 4050, аймо писа. Да, фармен в YouTube. Като идем. Фармен. Така. Окей. И днеска ще стрим някакви глупости. Не съм че написал нищо правилно. Ма като идем. Чакай, приеми пак, че накрая съм. Последното, аднима и напиши Бам Джунгъл. Ти мама. Не си. Че не си ма адно лош, човек.